Здравейте, аз съм Десислава и съм от България. Дълго време обмислях за ринопластика да си направя, но така и не можех да се реша. Целият проблем всъщност беше в главата ми от това дали ще се приема или дали няма да се приема. Но след дълго търсене попаднах на доктор Чара, разгледах всичките му клипове. В интерес на истината просто си го почувствах, че трябва да е тук. Искам да благодаря на целия екип на доктора, на моята преводачка Зейнеп и за грижите в клиниката. Искам да благодаря за всичко, което направиха за мен. И в интерес на истината резултатът е много по-хубав от това, което съм очаквала. Ако някой наистина се притеснява и още се чуди, с две ръце подкрепям за клиника OneClick и за доктор Чара. Този човек има златни ръце, цял живот ще го благословя.